Какви са резултатите от проучването на наркозависимите във Варна? Как се проведе то и какви са изводите всъщност, които можем да направим? Ще разговаряме в следващите минути с главния експерт в Общинската дирекция превенции, доктор Борислав Станчев, който е гост в нашето студио. Добро утро! Добро утро! Доктор Станчев, както винаги с вас, коментираме едни много сериозни и тревожни теми и тенденции в тях. Каква беше методиката най-напред на вашето проучване? Това е изследване, което правим ежегодно и включва обикновено около 300 лица с проблемна употреба на наркотици. Това означава ежектиращи наркотици и или с една продължителна редовна употреба на опиати, амфетамин или кокаин. Целта е да се изведе един профил на тези лица, в огромната си част е с наркозависими, разбира се, за да може оттам да се планират различни терапевтични или превантивни действия, също така и да видим каква е динамиката на проблемите при тях. Това е методиката. Директно интервюиране на улицата, не е в институции. Да. Кои наркотични вещества и кои възрасти са така най-податливи и съответно за наркотичните вещества най-достъпни и използваеми в момента? Това, което има в изследването е, че основното проблемно вещество сред хората с зависимост си остава хероина на първо място. Повече от 95% от хората това е веществото, което те взимат. Успоредно с него те злоупотребяват с други психоактивни вещества. Близо 22% от тях са с кокаин, около 6% с амфетамини. Марихуаната, разбира се, е при половината от всички изследвани лица, но това е обичайно, тя не е най-разпространена. По-големия проблем е, че кокаина и амфетамините се често се инжектират заедно с хероина по една така, един подход, който се нарича жаргонно спидбол, бърза топка. Тоест едновременното инжектиране. Така че от гледна точка на веществата, това са тези, които виждаме при лицата с дрога проблеми, зависими лица. Възрастта при тях е обичайно, средната е 30 години по-настоящем в изследването. Тук имаме една много интересна динамика, защото при 10 години тя беше средната възраст 20 години. Това означава, че ние нямаме нови попълнения. Не съществуват нови групи, които да попълват тази популация от зависими лица. Това означава, че се въртят едни и същи проблемни употребяващи, което е добре, защото младите, особено на възрастта под 25, респективно тинейджерите, употребяват същите наркотици, за които стана дума, но като че ли там употребата има по-скоро инциденти на епизодичен характер и не е довела до едно зависимо поведение. Така че от тази гледна точка високата средна възраст за нас е ключов показател, за да можем да оценим до каква степен е ефективно и превенция, и лечение, и рехабилитация, изобщо мерки, които се вземат в тази посока. От гледна точка на етническия профил, запазва се тенденцията. Повече от 2/3 са български етнос. Обикновено в изследванията наблюдаваме между 10 и 18% се движат ромите. И около 4% в това изследване излиза хора от други етнически групи. Това са чужденци, които постоянно живеят във Варна, основно. Това, което имаме като динамика, това е вече променения състав по отношение на образованието. Преди имахме една сравнително висока група от хора, които бяха завършено средно образование или поне завършено основно образование. Сега делът на тези, които имат начално образование или никой не са посещавали училище, е нараснал. Близо 10% никой не са посещавали училище, някъде около още толкова проценти нямат и основно образование. Това означава, че със всяка една изминала година се увеличава и броя на хората, които с толкова ниско образование, че ние не очакваме от тях дори и при спирането на наркотиците да могат ефективно да се реинтегрират в обществото, примерно намирайки си работа. Поради тази причина и 2/3 са безработни, 2/3 нямат социално осигуряване и междувременно 2/3 от тях са с HIV позитивен, позитивен статус за хепатит С. Това означава, че 2/3 от тези хора имат проблеми с хепатит С, но поради липсата на здравно осигуряване не могат да попаднат в програми, които вече последните 2-3 години дават почти 100% оздравяване. Ето го големия проблем, който изниква. Не просто хората са зависими, но дори да спрат, те нямат необходимата социална подкрепа и увереност, за да могат или да продължат работейки, или да стартират някакво лечение, за да могат да предпазят собственото си здраве. Безсилни ли сме, когато говорим за превенция на употребата на наркотични вещества? Не. Когато говорим за превенция, не. Винаги ще има някакъв процент от хора, които вече веднъж развили зависимост, ще бъдат трудно, да не кажа почти невъзможно, да променят своето поведение, но не защото не могат, а най-вече защото не искат.
Когато говорим обаче за превенция, там се насочваме към хора, при които не е формирана зависимост. Това са хора или които никога не са употребявали наркотици. И там целта е да отложим експериментиране, първа употреба или употреба на някакви класове, видове вещества. Или при тях вече има някаква експериментална употреба. И целта ни е тук е да намалим риска от това те да продължат да взимат редовно. Ключов момент на превенцията всъщност е в това. Огромна част от младите хора експериментират с вещества. Основно марихуана, веднага след това амфетамини, кокаин, стимуланти, купучийски дроги. Това, което всъщност е важното, е да направим такива мерки, такъв подход спрямо тях, че те да преустановят тази употреба, вероятно във възрастта между 18 и 20 години, защото обикновено тогава се пристъпва към една редовна употреба и така се създава и зависимостта. Така че превенцията си има основание. Модерно ли е все още? Защото мисля, че там преди да се вземат наркотици. Преди време имаше един бум, сякаш такъв много сериозен. Говореше се страшно много за това. Имаше много хора дори по улиците, които срещахме. Тогава може да се говори за модерно, сега е обичайно поведение. С други думи, това се възприема от младите хора като част от тяхното забавление. Възприема се като част от техния така, инструмент за справяне с куката. Нищо не правенето. Възприема се като част, веднъж, когато вече човек усети удоволствието, възможно е да го използвате като средство за справяне с собствените си тревожности и проблеми. Особено възрастта между 18 и 25, която толкова висока безработица, толкова неясноти как и какво да правят, как да се реализират, много често дрогата, особено в комбинации с алкохол, се използва по-скоро за справяне с собствените си проблеми. Значи трябва да намерим повече работа на младите хора, за да ангажираме съзнанието и времето им да не мислят за тези неща. Което не зависи от мен и от вас, разбира се. Държави, в които има висока степен на работещи млади хора, обикновено имат ниски степени на проблемно употребяващи наркотици вещества, лица. Да. Какви са здравословните последствия за лицата, които употребяват наркотици? Основно това е сега две групи. Тези, които обикновено са на опиати, на хероин, най-често причината при тях е една смъртност поради предозиране, свръхдозиране. Или купуване на доста некачествен материал, некачествена дрога, която може да доведе до тежки интоксикации с увреди на вътрешните органи. Самата зависимост променя драматично целият организъм, така че те са податливи на изключително голям брой инфекции и това е много честа причина, при която те умират. Една част от тези инфекции са кръвнопреносими. Те изкладат общи гли и спенцовки. Това са хепатит С, това е хепатит Б, това е СПИН. Много често обаче те умират от пневмонии, просто защото имунната им система е толкова стрената поради дрогата, че дори един малки, банални на пръв поглед инфекции могат да ги съборят. Основната смъртност е поради това. Не толкова поради свръхдозата. Това е от групата на зависимите. А тези, които злоупотребяват или имат инцидентна употреба, там основният проблем се нарича интоксикация. Причината е една. Изключително некачествена дрога се продава в България. Понеже имаме неплатежоспособно население, дрогата е изключително мръсна. Освен това, много често вместо кокаин или амфетамини им се продават така наречените нови синтетични наркотици, които имитират действието, но не са. А те са толкова токсични, че вече нещата могат да излязат извън граница. Давам пример с един доклад на последния рапорт на Европол и на Европейския мониторинг център. Това е от декември-януари за навлизането в Европа на едно вещество, синтетичен халюциноген, който наподобява действието на ЛСД. Който обаче в 15 държави членове на Европейския съюз не е незаконно вещество. Произведено някъде в Китай. Има докладване повече от 15 смъртни случая от есента насам. Ето ви един типичен пример. Хората си мислят, че взимат халюциноген типичен като ЛСД, но от ЛСД не се умира. Докато от това се умира. Какво може да ги накара и да ги мотивира да се откажат от употребата на наркотични вещества? Всички хора, които успешно са спрели, обикновено са спрели не заради някой друг, а заради себе си. Ако те преценят, че употребата на вещества нарушава тяхното функциониране, тяхното здраве, техния стил, начин на живот, техния близък кръг, те правят стъпки по посока на спиране. Някой по-бавно, други по-бързо, с наприливи и отливи, но успяват да направят. Тези, които приемат, че не могат да се справят без веществата и не виждат живот извън дрогата, те обикновено не спират. Така че тук момента е до личната мотивация. Човек трябва да има някакъв смисъл за себе си, да живее извън дрогата. А какъв е периода, в който можем да кажем, че така, след като премине
има шанс наистина да спрат наркотиците? От гледна точка на зависимо, особено по отношение на опиати, а и на някои видове стимуланти, ключов момент е около една година след последния прием. Тоест една година поддържане на пълната абстиненция. Това означава неупотреба. Ако се премине този етап, има изключително големи, така голяма вероятност лицето никога да не посегне повече към вещества. До този момент рецидивите са много големи, обаче между първия ден на спиране и първата година рецидивите са много големи. Има ли в България, във Варна, достатъчно места и хора, които да обръщат внимание, да подкрепят, да помагат на наркозависими лица да се справят с този проблем? Има няколко успешни програми. Те са всъщност единствени в България. Едното е към Българската православна църква. Става въпрос за центъра в Аспарухово, който е към Варенска Великопреславска митрополия. Там и защитеното жилище, това са 20 места, но е само за момчета. Тоест там нямаме момичета. Това е една много успешна програма, която ние ежегодно финансираме с една немалки суми. Вторият тип лечение, което те могат да направят, това е в болнична обстановка, но там вече са съкратено времето за приемането на болните, тъй като държавата отпуска толкова средства. Там е републиканско финансиране през каса. Третия вариант, това е включването в метадоновите програми, но това е само за хора, които инжектират хероин. Там обикновено през това е минимум една година, но там целта е не толкова самото лечение, колкото да изведем от проблемната среда хората, които взимат вещества, за да намалим криминалното им поведение и да намалим риска от това да се заразят с някои инфекциозно заболяване, използвайки общи игли и спринцовки. Отделно от това има и програми, които са насочени не толкова към зависимите лица, които не са чак толкова много уварна в интерес на истината, а към хора, които са с експериментална или нередовна инцидентна употреба на наркотици. Една такава програма има към нас, тя функционира от 2 години, с всяка една изминала година, с 3 години. Всяка една изминалата година все повече и повече хора започваха да се обаждат и да търсят помощ. Тази програма не е болничен тип, тя не работи с медикаменти, работи основно с психотерапия, екипе. Кое е важното? Тя е безплатна. Има и други кабинети или програми, в които обаче за да отиш трябва да платиш, а тези семейства много често не разполагат с подобен ресурс. Тази програма обаче, тъй като е безплатна, има много лесен шанс да могат да бъдат инвестирани време и усилия в тези хора, за да могат да спрат. Доктор Станчев, спада ли възрастовата граница на младите хора, които опитват, експериментират? На първа употреба? Да, на първата употреба. Обикновено пика, т.е. най-голямата група по отношение на марихуана е някъде около 15-16 години. Амфетамини е някъде около 16-17 години. Кокаин е някъде около 18, хероин по правило не наблюдаваме в тази възрастова група. Трябва ли да се тревожим извънредно много за ситуацията? Трябва да се тревожим, но не и извънредно много. Тъй като ние виждаме една стабилна картина по отношение на употребата на незаконни наркотици, има нова национална стратегия, има нова европейска стратегия. Важно е да се инвестира в едни безплатни програми. Програми, в които клиенти не плащат. За такива, които са насочени към някой опитал, но иска по някакъв начин да се опита да преодолее своето първоначално влечение към веществата. Трябва да се инвестира малко повече в училищно базирани програми, свързани с употреба, но там е вече спрямо хора, които никога не са използвали. И големия проблем за мен – алкохол. Обикновено никой не разпознава това вещество като дрога. Нито на национална стратегия, нито в националните документи, нито в националната политика, следствие на което не се отпуска средства за превенция на злоупотребата с алкохол в тази възраст. Тоест, аз мога да правя марихуана, но не алкохол. А както говорихме с вас вече веднъж, това е много по-сериозен проблем, да, отколкото наркотиците. Да, и много по-подценявам проблем по възрастовата граница между 15 и 25. То там са ми интоксикациите, там са ми проблемите поведение. Не толкова с марихуаната, не толкова с амфетамините, колкото с алкохол. Още един проблем обаче сред младите хора, за който загаднахте преди влизането ни в ефир. Да кажем в края на нашия разговор какво предстои през месец февруари. В края на февруари предстоят една серия от събития, свързани с детското асоциално поведение. Един от тия дни ще има едно разширено заседание на Общинския съвет на Общинската комисия за борба срещу противообществените прояви, в които по молба на районна прокуратура, съвместно с апелативна и окръжна прокуратура и МВР, ще преценим как
изглежда новия наказателен кодекс по отношение на детското правораздаване. Тоест, какви са мерките, които новия закон предвижда за деца, извършили престъпление. Следващия ден, вече ще видим точно как ще бъде, ще има една лекция в зала пленарна, която ще бъде изнесена от господин Томонов, който е секретар на Централната комисия за борба срещу противообществените прояви. Тя е свързана с детското асоциално поведение и нещата, свързани с насаждане на расизъм и ксенофобията. Така че тази връзка между подрастващи и ксенофобски прояви ще бъде ключовата тема, тъй като за нас това е един феномен, който обикновено не се говори нито пред медии, нито пред обществеността, а институциите обикновено се мълчат за него. Пред нас ще се говори и със сигурност, когато уточните датите, ще има наш екип на място, за да може да отрази събитието и да обърне внимание на нашите зрители като част от едно общество. И все пак проблемите са на всички ни. Благодаря ви за този разговор, доктор Станичев. Пожелавам успешна работа на вашия екип. Благодаря. Останете с телевизия Черно море, уважаеми зрители. Продължаваме след малко.